Максималното допустимо тегло е малко над 3 тона. Но защо този SUV успя да помръдне Боинг? Първо, въздушното окачване, което се вдига и сваля с 16 см, позволява на Touareg да минава през реки до 60 см дълбочина. Второ, V10 дизелов двигател с 750 Нм въртящ момент. По-силен дори от някои спортни коли. Но това не е най-интересното. Тази генерация е един от малкото луксозни SUV с офроуд пакет, включващ блокиращ централен и заден диференциал. Легендата започва през 2002 година, когато Volkswagen решава да се конкурира с Mercedes и BMW в луксозния SUV клас. Инженерите създават платформа, която също се ползва от Porsche Cayenne и по-късно Audi Q7. Но Touareg има нещо уникално – режим Low Range за тежък офроуд и електронно управление на стабилността, което работи дори в кал и на стръмни наклони. Има още нещо, което малко хора знаят. Той успява да изтегли Боинг – самолет с маса близо 160 тона. Коя кола да разгледаме следваща? Фолоу за още факти. А ако искаш да подкрепиш канала, линк в профила.